И здравейте, фенове на ФТБ. Това съм аз, Пънко, с още едно епизодче на Майнкрафт. На там моя survival, знаете го. И пак са ми бъгнати нещата. Ще влезна с Free Launcher. Намерих нови земи и съм с гост. Кажи здрасти. Аре, кажи здрасти, бе, пустиня. Здравейте. Аз Аз помислих, че помислих, ти че ти такова. Моя приятел, да Доктор Game 30. Намерихме си хубава земя. Сега ще си направя една малка стартер къща. Но първо да видя къде бихме много ще ни трябва дърт. Какво ще има. Може би къщата да е някъде тук. Това е моят вид за стартер къща. Идеята не е моя, къщата, вида по-точно на къщата, идеята, пак не е моя. Не знам на кой по-точно е. Така. Малко спах. Хайде. Нещо лаги. Добре. По-добре. Сега може би ще ми трябва малко лопата. И една печка, че нещо съм гладен. Тези крави ще ги оползотворя. Ще ги затворя някъде. Не знам къде. Не, всъщност аз може да не живея. Само изчакайте да погледна. Как бих искал един мап. Добре, близко съм. Добре. Хубаво. По принцип тази къща би могло да е честрум, може да се каже. Къде да гледа? Може би ето на страна. Добре, ще ми трябват стълби. Ти сега какво строиш? Абе, она малката дупка. Не знаеш. Окей. Аз няма да преча. Не, ти ако искаш говори нещо. Аз тук, не знаеш, тук в сървъра почахме да се бием. Става голямо мере. Абе, знам твоите меле. Не, бе, наистина, аз не се ебам. Какво стана с къща? Нещо ме мързи да строя. Аз тук влизам само за ПП-то, по-ще направя така, ще не знам. Добре. Да, господа, това мисля да е моята малка стартер къща. Първоначално мислех, ще построя няколко къщи, стане нещо като вилидж. Знаете, основната ми идея е да направя вилидж. Не знам, аз съм най-добърите билдари. Дева. Нямам никакво дърво в къща. Бах ти тъп. Добре. Давай много. Как се пречуках. Паднах от високо. Бах ти. Да, искам да ви скажа моите големи благодарности. Не бе. Към това, че първият ми клип събрал.
Мамичката му! Пърчука са с броните, най-хубавите брони. Това ли стана, бе? Мамка му мръсна. Какво стана, бе? Пустиняк. Овсета, ако ще говоря. Да, господа, искам да ви скажа моите огромни благодарности, че първият ми клип в този канал събра популярните 100 гледания. Честито, честито! Браво! Да. Браво, Функи, the best! Много ви благодаря. Аз още не мога да повярвам, че съм събрал 100 гледания още първия клип. Браво! Респект, респект! Ще ви помоля, ако толкова харесате моите клипове, да се абонирате, да кажете на приятели и да се абонират за мен. Точно така! Браво, Функи, респект! Защото наистина бих го оценил. И виждате, отново ми се е бъгнало нещо. Ей, брат, ти като влезеш в Sony Launcher на това с... Нали го знаеш, бе? Кое, бе? Абе, това, бе! Sony Launcher на Mineshaft. Sony Launcher на Mineshaft. На тебе бъгва ли ти са скиновете? Ама като влезеш на 1.8. А? Ало? Да, Бъгват ли ти са скиновете като влезеш на 1.8? Бате, аре говори, бе! Пак нещо супер цака, нали? Бегай, Искам да ви скажа наистина моите огромни благодарности. Аз не мога да повярвам, че събрах легендарните гледания. Браво, Функи! The best! Просто наистина Майка, мръсна, огромни бе, благодарности от моя страна, но ви моля да се абонирате за мен. Смеч в ръката, спатка в ръката. Мукнива. Защото с това ми помагате много. Много помагате. Направо в топ 40 ще влезем, момчета. Мани. Хакерчето мръсно е без се навън. Хакерчето мръсно е без се навън. Добре. Сега не знам какво е. Добре, пет тук ни чак. Ево тук. Бегай, бе, ти го турна, бе! Ще ми го турнеш. Майка ти мръсила! Тъпя му хакер! Значи сега толкова не го пречукам. Хакерчето. Значи сега ще видите доктор Гейминг, ти как ще се развихри. Ще му го турна това мазно хакерче му долно. Мари, просто... Добре. Всичко. Съжалявам, би трябвало да сложите. Не, просто ще видите. Давай. Добре, рефнах без да искам. Не, това не трябва да се случи. Никакъв случай. Фак, не. Моля те, не. Не, моля те, не се спавайте. Моля ви, човек. Наистина, спавате мамичета. Това не помня, тук се трябва да се правеше. Добре, първо ще направя вратата. Това е ясно. Не, хаки. С един удар как ме килна. Ето диамантите, знаеш, че са... Не, тия са диаманти, бат. А то в този сървър... Мършовото копър има и аутохил, бат. Като има, бе, какво? Поздравления, мога само кажа, браво. Че има. Да, господа, искам да питам отново, не знам ако миналия път дали питах.
Понеже мисля да започна поредица на Simpsons Hit and Run, още един път го казвам, поредието. Той искам вашето... Продължаваш, Фенки, ти си да без! Значи аплодисменти към този... Това е най-добрият ютубър. Направо не мога да се мери с другите пустиняци. Браво, това просто е да... Честито, честито. Не го вземете на сериозно. Респект към този талант. Дами и господа. Но не е сериозно. Hit and Run, това е нещо в GTA в Simpson вид. Мисля, че всеки би трябвало да е гледал поне един епизод. Но аз не съм го гледал. Знам се. Не съм гледал в Simpson. Не мога да се. Ти гледал ли си Simpsons, бе? Ние там Помъри и другите. Не, те не са пустят. Маса. Какво викаш? Гледал ли си Simpsons? Ей, там как са? Не. Майче, не знам. Това е вашата нова стартер къщичка. Може да започнете. Това е пълен блок. Ще стане чисто. Това исках да ви покажа. Това може би е нещо мини туториалче. Ще има... Така, направим едно... Добре, вставя. Една снимчица и да отидем да си вземе малко дърво. Що една снимчица, а не две? Стига, бе, перверзни. Другия епизод ще изчиста цялата треволяк. Защо не е в сегашния епизод? Защото е скучно. Фак. Така, Разбирам. това беше клипът. Примете. Ма за какво това беше? Аз искам още. Отиди го гледай, като искаш още. Че не знам. Фак. Лайк за едно респектче и... Дислайк, ако не го харесвате. Стига, бе, само... Но вие ще го харесвате. Само които не веднъж. Така, едно лайкче. По принцип, всъщност, тези стени ще ги фиксират. Едно лайкче, две лайкчета, три лайкчета и така. Само нагоре. Добре. Тези стени може да са от дърво, но просто мен не ми се хаби, затова ще го направя от Stone Bricks, защото хареса. Благодаря, че ме гледахте. Както казах, ако за 100 гледания, просто не мога да вярвам. Наистина от първи епизод сте гледани. Моля да се абонирате, да кажете на приятели да се абонират с мен. Така, това бях аз, Фънко да Майнкрафтър, с бъгнатия скин. Мога по това ма запомните. Това бях аз, довиждане и до скоро.